Junge, Stau! Да. Сега правя, ама не свети ли червено? Мислех, че мига. Let's go! Wo ist das? Wo sind wir? Burscheid. Wie? Burscheid. Burscheid. Und Altenberg. Genau. Und Altenberg. Mal legen. Ja. Weil was ist da? Ha? Steilig, ja. Bah. Chicken way. Um hier. Ne? Aber wenn du das immer schon wollt, ja klar. Check that out. Tos mara smivačak. Ko sta za? Да. Чай да го направя. Клин. Той жот не се вижда нищо и. Тужнел. Въобще това си бърз, нищо не може. Не. Хай. Нов опит.
какво става, човек? Леле! Идвам. Yes. Was clean. Clean. Hi. Спокойно, надолу. Надолу спокойно. Има места, където са малко плити. Видиш. Окей. Okay. Ама бързо, защото си нас на места е очи. Окей. Ох, я рискини! Junge, Stau! Oh, ho, ho, ho. Oh, Junge! Ah. Warum? Sense of threat that I can't forget.